Да? Да. Класик. Това мъки пясък съм ототил. Това свети на червено и леко се стоплило. Леко се стоплило. Да, това работи, еви момент. Да, то работи. А ти се снимаш! Имаме много хубав кадър на филм вече. Кажи нещо за публиката. За публиката? Виж, ние сме като братя на камера. За публиката си трябва да кажа. Да. Чакай да интервюраме. Брат ми гърба ми. Чакай да снимам. Следващите 30 минути. Още се чао да изправите с Лугогорско ОВК. Тихо малко. Има какво се желая, но като първо започва сезона, ще имаме време да влезем във форма. Смятате ли, че имате шанс срещу КСВ и смятате ли, че ще спечелите лигата тази година? Срещу КСВ търсим чиста победа. Целта не е само спечелване на лигата. А какво мислите за това, че ви смятат за underdogs? Това е добре дошло. Добре, благодаря ви. Къде ще празнувате след тази победа на вашия отбор? Резервирали сме се парето пред залата. Благодаря ви, това беше от BTV. Да, дайте сега при господин Бункер. Курс за турските сериали! Господин Бункер. Искаме едно интервю да направим. Какво смятате за отборена работа? Много добре се справяме. Всеки вече има по две работи. Едната е защита, другата да си играе на площчето, там дето си имamo отредено квадратче в полето. Добре се справя. Смятате ли, че ще мога да правите повече ешелони и пайки? Смятам, съм много доволен от отбора, много хубава защита. Това не е било, ще пия поне 5 бири. Къде искате да празнувате след тази ваша победа? Няма значение, просто искам бира, защото крампирам и не може да ида до нас. Това беше. При Дедо ми. Седни долу при делото. Седни на теба. Леко бе, боли всичко бе, брато. Стига, останах без колене аз. Без колене. Смятате ли, че ви много годините за този спорт? Са ви много години? Мога да изкарам още 1-2 месеца. Ти какво снимаш, бе? До полусезона и приключваме след това. Оставам вече на младите полезни изява. Младите в лицето на банката. Кога смятате да си направите къща и да ни поканите на барбекю? Кога му е направя? Смятам, значи първо трябва да си купа земя, след това правим на земята, на полето. Ще си купим една масичка, там ще се напием един път. След това банката почва работа там. Мамо, той къща няма да има. Ще се събираме всеки ден. Ще правим палатко. В момента, в който се построи, си правя волейболни игрища там. Там ще ни е домакинските мачове и ще са ни там. Баго програмиста. Така, това е, друго не мога да кажа. Няма как. Да, елата. Как се чувствате като първият човек? Дебел с плочки. Изключително... Първи единствен. Чувствам се изключително дебел. Съм свалил килограми. 3 на 2. Една работа.